Здравейте, мили хора! Сега аз тук какво правя? Това е моята мисъл, нали? Аз си го измислих. Ето така. Значи така картина, като се вземи ти, какво направих? Изрязах парче от кашон, увих го с бяла хартия и искам тая картина да ми остане с години наред. Не искам да я махам. И той беше моята идея. Да, ето, тук с пистолет, че си го правя, защото това чудо не се лепи. Да, той не се лепи. И така, мили приятели, исках да ви покажа. Това е моята мисъл. Аз си го измислих. Ето така. Ето така. Примерно рамки, но не искам рамка. Така исках да бъде, нали? Ето така. И много хубаво става, да ви кажа, приятели. Сега ще ви покажа и картината. Много е хубава, страхотна картина. Ето. Ето така. Залепихме го хубаво. Ето, приятели, това е картината. Ето така. И ще си я закача. Ще се направя от задната страна нещо за закачване и така изглежда моята картина. Това беше моята идея. Ако искате и вие можете да се направите. Ето сега ще ви покажа. За снимки съм си направила едничко. Ето това съм си го направила за снимки. Фактически просто си правя рамка от картон. Ама картонът ще е дебел. Ето как съм си го направила. Ето така. Ето така. И съм си го увила в бяло. И ето така се получи. Ето. Желая ви лек ден, мили мои хора, който иска да се направи рамка от картон. Ето. Това беше моята идея. Желая ви лек ден.